хора, съм Емо и днес ще играме Майнкрафт. Аз, Сашо и Ники. Три сървър. Сървър 3. Знаката. Аз се казвам Дамил Гейминг БГ. То кой не знае? Чай са, знаката това ли е? Алакът. Ще се върна. Сега ще почнем само това го пак Ники да влезе. Сашо ли е? Айде ме биеш, бе! Аз не мога да вляза, бе, хора. Аз видях свиня. Хора, що аз не мога да вляза? Аз съм с PowerNet, дете една чертичка. Сега ще... Влезна ли е? Не. Мина. Аз ще умра докато е момент. Ето. Знака БГ. Аз съм знак. Например, виждаш? Да, бе. С коледната украса. Дедо Коледа. Кой му пука? Аз съм гледал. Чао, до нови срещи. Ще се видим на нова година. До тогава няма да си жив. Аре, спри зомбитата, бе. Остават ми малко бутчета. Остават ми малко бутчета. Трябват ми бутчета. Окей. Бут. Що? Махаш ли се от сървъра? Не! Ох. Thank you за малкото такова. Аз искам да съм с теб. Не знам. Къде планината? Чакай да си взема такова камък малко. Да, трябва да взема. Нали там скопаме камък, бе? Айрън! Ела, Айрън! Аз имам камък. Идва, Айрън! Ела в планината. Да. И ще ходим в една планина, ама тебе не те виждам. Така ли? Аз не забелязах. Аре, идвай. Аз ли? Не ти, бе. Сашко. Аз съм... Идвам. Гадното в Майнкрафт е, че няма коли. Ето тук са да си направим една дървена количка, като на семейство Флинстоун. Вие къде? Вие там ли отивате? Аз ще цепа овцата. И аз имам. Колко не имам? 2. Да, 2. Добре. И 6. Това е тая кофта понеска. Как 6, бе? За 2 не влага. За нас двамата, да. Ама и за Николай. Кол! Чакай. Това ще е поредица някаква. Ама още не знам каква. Поредица, морална поредица. Че стави ми малко и на мене кол. И аз искам експи. Тебе вече те обикаля експито. Край с кола. Това беше.
3 вече. 3 вълна. 3 вълна. 4. 4 вълна ми е супер. Имате вече за едно. За едно. За 2. Едно. Немо има. Ти имаш 4, ама има 2. Не, нямам 2. Аз нямам 0. Аз имам 0. Той ги събира. Има 2. Да. Чакай са... Значи им 4 вълна. Sword. Така. Аз съм пукан с материали. Доста бързо, като имаме представата, че дойдохме в сървъра преди 3 минутки. О, още овца. Ама ти къде си? Аз ли? Да. Надалеч. Що ме изостави? Ема. 6, 7. Какво? Аз знаете ли колко? Ома газ, минат място. Чакай, Сашко, на къде тръгна? Чакай, ще вълна. Ти на къде тръгна? Към онова язовирче ли? Към водата ли? Чакай, ела към водата. Къде ще вълна? Аз съм тук при водата. До планината при водата. Аз При съм морето. при къщата ми. А тя къде е? О, и аз си намерих кол. Аре, къде си, бе? Чакай, аз ще се намерих. Баси многото коло, едно коло. Къде си? Ето те, ето те, Имам 8 вълна. ето те. 8! Още едно и за Ники. Да. Още едно вълна и за Ники ще има. Ама аз не знам вие къде сте. Ами ние сме тука. Ние ти виждаме. Ето, Аз имам такова стон. аз е тук ще си. Стон Sword. Ако видиш, там ми да даде убил. Аз мисля, че видяхте на овцата. Не, вие вас, аз ви питам. Yes. Турто става, овце е още една. И аз търся овца. Някаква овца. Но мраз така, да искаш да намериш нещо, но да не го намериш. Нали? Да, много е тъпо. Топа, Моджинг трябва да го направят. Баса. И аз не доем. Моджинг трябва да направят коли тук, бате. Но много е зле. Трябва да ходиш по 300 метра пеш. Да. Овца! Овца! Къде е? Овца! Сега ще убия! Убих я! Дай вън, дай вън. Ама тя е сива. И ще стане. Аз едва ми виждам вас. Аре, да ходим да правим къщата. Аре, идвай. Аз съм започнал. Ама не знам къде. Ти прецени къде. Там е къде попадна кола. Ще се върнем, когато пристигнем. Каза. Ще се върна, когато си направя къщата. Извинете ме. Да. Хора, преспахме една нощ. Обаче... За първи път в този сервер. Да. И този сервер се казва така. Няма се казва така. Аз вече да, бе, да. Абе, какво му пука? Няма копиране в хората. Трябва да измисли друго. Добре, пичаги. Ще се казва. Защото всички тук са пичи. Какво ти се щупи? Дървена. Ало, още ли си на дърво? Не, аз не бях в моя мина. Намери си Ерана, но за нищо не си. Само за една лупа. И ние намерихме там колко айрон. 3. Какво можем да направим с 3 айрон? Чакай са крафтинг тейбъла. Аз ще направих крак. Една печка. Аз Какво правиш? какъв съм? Имаме ли кол? Да. Аз не.
Аз имам 2 кола. Какъв килим, бе? Еми имаме 2 стъкло. Аз? Да. Отдавна. Вече 10 минути преди беше 8. Дърво? Нямам дърво. Ама каква брадва? Дървена? Аз имам. Ето. Аз имам каменна. Аз не ми трябва. Ето. Човек. Ето. На мен не ми трябва. Аз гледам в инвентара ми 7 кама. Еми супер, направихме си малка къщичка. Влизам в крафтинга и гледам, може да си направя 8 печки. Да, бе. Да. Аз съм имал всъщност един стак от тебе. Чай, ти къде си? Омага, това си направил стълбички. И плежа. Супер, хубава къщичка. Ама те съветваме тук да си направиш стъкълца. Ако искаш, де. Просто ти казвам. Виж, така. Ето стъкълца. Виж. Да, бе, знам. Знаете една мотивка? Какво? Да. Аз искам... Не трябва. Аз искам такива между другото. И плежа. Такива да не се отварят вътре. Ами 4. Колкото трябва. Ще направя едно. Аз вече направих. Не прави, Сашко. Да. Имаме 4. Thank you. Какво искаш да ти дам? Кол... Източи ги. Чакай, имам 7 кола и сега ще ги дам. Искаш ли? Не всички тебе, емо. Чакай, имаш ли чест? Ужас. Не, няма ще направя един точно. Аре, бе. Чакай, че бъгна. И виж сега тук си имаш килимче. Супер. Вземи килимчето. Съжалявам. Тичкам. Аз ще да... Охо. Ужас. По-голямото е по-лайсно. Аре, бе. Това некой попали ли? Кое, бе? Бати хубавата къщичка. И нашата е доста хубава. Ще ви видя. Да, бе. Абе, това колко пъти ще го повтаря, не му ли обръзна? От фифата. Головете. Не, нали се пак е... Аз ще събера доста паята. За какво ти е